Здравейте! Днес искам да обърна внимание на една тема, която е постоянно около нас. Всеки казва: обичай себе си. И повечето хора казват: но аз обичам себе си. Как? Аз много се обичам. А какво всъщност означава да обичаш себе си, да поставяш себе си на първо място? Представете си, че сутрин ставате, мъжа ви казва: закъснявам за работа, къде ми е сандвича, детето си иска неговата закуска, която сте му обещали, кекс. Другото дете едва сутринта се е сетило, че госпожата е искала проект на Ейфеловата кула да бъде готов за днес. Чудесен ден. А на вас толкова ви се ходи до тоалетна по голяма нужда. И бързате, правите набързо сандвича на мъжа ви. В смисъл, те сега ще оправя и децата и ще отида до тоалетна. Правите макета, правите обещания, кекс на детето, изпращате всичките и тъмън си казвате: ей, сега вече отивам до тоалетна. И телефона ви звъни вашия шеф: Иванова, моля ви, веднага елате, тъй като нашите инвеститори ги очаквам до половин час, трябва да присъствате на срещата. Добре, съгласявате се, обличате се по най-бързия начин, оправяте се, тръгвате да бягате, защото не живеете толкова близо до работното място. Разбира се, не сте отишли до тоалетна. Нямате време. От бягане, от бързане, какво се случва? Накрая се изпускате. Стигате там, вие мириште, не приличате на човек и така нататък. Вашия шеф просто ви поглежда и ви казва: може да се прибереш вкъщи, да си починиш, да се оправиш. Тя Пенка ще поеме срещата. Отиди се оправи. Прибирате се, минавате през магазина, пазарите, защото трябва да сготвите вечеря и така нататък. Стигате вкъщи. Става обяд, мъжа ви звъни: ти искаш да ме отровиш ли? Какъв е този сандвич, дето си ми дала с развалено месо? Да. Детето от друга страна: мамо, какъв е този кекс със сол? Другото дете се прибира от училище: мамо, проекта се изчупи. Какво се е случило? Това вече става вашия кофти ден. Не стига, че се осрахте, но и прицакахте деня от бързане на абсолютно всички останали. И да, кой ще ви погледне такава осрана, такава, която не обръща внимание на себе си, която мирише? Приятно ли ще е? И това е само един ден. Ако и на следващия ден, и на последващия, какво следва? Да, така е. Оставате самичка. Така е за жалост. И какво е нужно в такъв случай да се направи? Представете си, че вашето тяло представлява една банка, в която има пари. Всички обичаме парите. И естествено, то си има лимит, който ние сме задали. Примерно, в момента в нашето тяло има 1000 лева. Ставаме сутринта, даваме ги на децата, на мъжа, на колегите, на работата, на всички ние раздаваме. Раздаваме, хвърчим и раздаваме. И в един момент банката няма. Почваме да теглим заеми от нея. Дълбаем, и заемите вече свършват, няма. Няма спестявания, няма нищо. Тялото започва да отказва. Какво правим в този случай? Ние трябва да я заредим тая банка. Как се зарежда банката? Като се грижим за себе си. Като поставяме себе си на първо място. Какво означава това? За да заредим всяко едно зареждане,
на нашата банка или на нас самите представлява много повече единици, от които ние даваме. Тоест, ние сутрин като станем, ако си направим тренировка, ако си приготвим здравословна закуска, ако се храним здравословно, ако прочетем книга, всичко това ни зарежда. Тоест пълни нашата банка. Ако ние правим само това и не даваме, обратният ефект. Какво ще се случи? Пълним, храним се здравословно, четем, спортуваме, грижим се за тялото си, като посещаваме процедури, купуваме си дрехи и всичко останало. Ние зареждаме себе си, зареждаме. Ако не даваме никъде, тялото започва да трупа и се натрупва и пак резултата стига до там, че ефект няма. Ако от време на време се случва да му даваме на тялото, т.е. колкото да го залъжем, правим една тренировка, даваме му 100 лева в тялото и то се чуди къде да ги скрие. Защото това нещо се случва, да се храни здравословно, да правиш нещо, се случва рядко. И тялото веднага ги взима, слага ги някъде там, започва да се деформира и изглежда грозно. Ако ние го правим това нещо редовно, ако тялото знае, че ние тези пари ще ги получава всеки ден или на определен период от време, то както всяка една банка си прави сметката и я разпределя. И разбира се, ние започваме да изглеждаме по-добре. Това се отразява на самочувствието ни. Хората ни виждат. Затова ние постоянно трябва да пълним нашата банка. Да удовлетворяваме нашите потребности. Да пием вода. Да спортуваме. Да четем. Да се храним здравословно. Да посещаваме центрове за красота. Да си купуваме необходимите и нужните неща за нас. Да харчим за това, което ни е нужно. Да даваме на себе си това, което ни е необходимо. И всеки ще каже, аз нямам време. Време винаги има. Можем да станем 2 часа по-рано и да отидем на морето, да се качим на планината, да подишаме въздух. И, разбира се, ние ще го заредим по този начин. И както то е било с 1000 единици, ако го правим това често, и после се връщаме вкъщи ние заредени. Дори и сандвича, който е получил нашия мъж, да е бил с развалено месо, той ще ни звънне и ще каже: скъпа, не дей да готвиш тази вечеря, тъй като сандвича беше... не ми хареса. Отидах до бързото хранене и ти купих любимата риба на децата, любимите картофи. Това ще вечеряме тази вечер. Легни и си почини. Детето, което е яло соления кекс, няма да се сърди и да се кара с майка си, че кекса му е солен. Просто с усмивка ще каже: мамо, другия път сложи сол в кекса, ще стане по-вкусен. А другото дете с счупения проект просто ще се прибере и ще го покаже и ще каже: мамо, виж какво се случи. Хайде да го оправим. Имаш ли време, имаш ли възможност? Просто всичко около нас започва по съвсем различен начин, защото ние си даваме. Енергията, която излъчваме, всичко, което излъчваме, се отразява и на другите около нас. Когато ние миришем, когато ние нямаме, когато ние сме празни, няма и кой да ни обърне внимание. Нормално е, ще махнат от трябвата и всичко останало. И затова
Грижете се за себе си. Бъдете на първо място и се обичайте. И сега искам с пълно гърло да си кажете, колкото се може по-силно да изкрещите: обичам се! Да, точно така. И още веднъж, и още веднъж. Обичам се! Обичам се! Обичам се! Точно така. Да. Аз се обичам. Как ви кара това да се чувствате? Какво ще е първото нещо, което сега ще отидете да направите? Може би да пиете вода? Или да вземете вашата любима книга? Вие избирате. Вие решавате. Успешен ден ви желая и още веднъж обичайте се.